се запознахме през лятото. Те имаше големи. Хубави очи. Аз се влюбих. Той беше любовта, беше чудо. Викам, как можех да го намеря тия хубавото момиче, бе? Такъв хубав човек. Хубава, лятото свърши бързо. Дойде септември. Мене мазека трудовак. Строител на живота на хората. Връщам се аз на така посесия и малко отпуска. Те живееше тогава след трите етаж горката. Бяха малко ги се върли. Реституция там неше. Отивам аз отдолу. Никой не се обажда, бе. Какво стои тук, бе? Ей! Аз чакам, чакам вече час. Свиря този сигнал. А песничка, която бях ти пел, става въпроса с цигулката на окото, свърши. Вече моя дълг. Няма да се трудове цял живот. А снимката ти, ау, че беше хубав. А не може да бъде. Ау, и ще знам какво чок. В този миг затъгало обаче сигнала нещо чух. Затичих се. А не, а какво да биде? А не, а не може да бъде. А беше те се с друга. Трудовека свой стар другар. Забравила си ти, забравила си нашите целувки, мама мъщара. На друг си подарила ти нашия сигнал. Страдал на